Здравейте, приятели! Често боледуващото дете, детето, което в детската градина може да посещава детското заведение само от понеделник до сряда и в четвъртък отново е болно, това е основният проблем, който кара родителите да потърсят лекар-хомеопат. И за това става дума в книгата "Избирам хомеопатията". Основните симптоми при децата и основните детски чувствителни типове, начините, по които те боледуват. Разбира се, съвети хомеопатични, как да се справим с този феномен. А когато често боледуващото дете е и злоядо, капризно или придирчиво към хранене, когато родителите споделят, че тяхното детенце яде 3 неща – пица, спагети и пържени кюфтета, как може да е здраво, как да подобрим, да разширим неговото меню, какво да бъде нашето поведение към злоядите дечица. И злояди ли са наистина, или това е зов за помощ, за внимание, за разбиране? За всичко това става дума в специалното издание на издателство "Вдъхновение". И добрата новина е, че в комбинация "Избирам хомеопатията" и да помогнеш на злоядото си детенце, ако бъдат закупени заедно, имате подарък. 3-то заглавие – ароматерапия за детското здраве, която може да ни помогне тогава, когато нашето детенце боледува. Бъдете здрави!